अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين अल्हम्दुलिल्लाह आज जमात अहमदिया कनाडा का जलसा सालाना शुरू हो रहा है। Salana sabraniyето, годишно събрание. Тези събрания са за ахмедите хора и те носят за тях беркети, защото това е само заради целта на религия е правено събрание и само заради това, че хора да споменават на Аллах и заради удоволствието на Аллах Таала да бъдат заедно и да правят заедно колективни молитви. Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям също е казал, че заради удоволствието на Аллах Таала трябва да правите събрание и да бъдете наследници на рая. Хазрат Мухаммад саллаллаху това е казал, че о хора, трябва да пасете в градините на рая. И последователи са попитали, че как да пасеме в градините, какво означава? Хазрат Мухаммад саллаллаху е казал, че градини означава, че да споменавате на Аллах Таала, да възхваляте на Аллах Таала и който начини ние да включиме пътя или градини на рая, това са събрание и нашите събрание само целта това има, че удоволствието на Аллах Таала и да увеличиме в сърцата на обичта на Аллах Таала и да обръщаме внимание към молитвите и да учиме начини как да покланяме на Аллах Таала и също трябва да след когато гледаме права на Аллах Таала и след това трябва да обръщаме внимание права за хората и това дело ще ни донесе удоволствието на Аллах Таала и нашите езици винаги да споменават на Аллах Таала. И това споменаването на Аллах Таала ни води към градините на рая и ако грижите права на Аллах Таала и права на хора и когато Аллах Таала гледа това, че вие изпълнявате
अदायगी हकूक की и обръщате внимание в това събрание इस मजलिस के и заради това заради това събрание तो वो भी и тези права, които вие грижете, वो भी अल्लाह ताला की и हम तो शुक्र करते हैं тези хора, които събират в събранието, те споменават на Аллах Таала, и тези, които момин хора са събрали, те споменават на Аллах Таала, и това трябва да бъде нивото на един вярващ човек. Значи от нас са късметли тези хора, които изпълняват както Аллах Таала и Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи казали. И резултат не е само това, че те пред тях се отворят вратите на рая, даже те, когато изпълняват, грижат за човечеството, тогава те също отворят вратите на рая за други хора също, и после те получават без мярка блага от Аллах Таала, защото който показва пътя към добрините или пътя към Аллах Таала и вършат добри дела, и който обръща внимание на хората, че те да споменават на Аллах Таала, той същия начин се получава, както който човек е изпълниле. И такъв начин не само една добрина, и няколко себаб, няколко добрини получава от Аллах Таала, защото той е посочил на някой, защото той е казал на някой. Тези са нивата на нашите, които заради една добрина няколко плодове получаваме, и Аллах Таала на своя човек един малък труд увеличава, че човек даже няма представа, че Аллах Таала колко ще увеличи. Значи винаги трябва да търсите обичта на Аллах Таала, и винаги трябва да опитвате, че как да получавате обичта на Аллах Таала. Винаги аз казвам, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам заради това е създале събранието, заради това, че той е отворил пътя към беркети, пътя към рая, и това той е открил пред нас една голяма система. Значи късметли са от нас тези хора, които в събранието и това околна среда те получават една голяма полза, и те получават удоволствието на Аллах Таала от тези събрания. Затова затова всеки от нас, мъж, жена и дете, трябва да труди за това. Всички членове на джамаат трябва да постигнат на високи нива. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам, обещания Месия, в неговото сърце колко голяма болка е било, колко с голяма болка той е молиле. Това представа от неговите думи ние гледаме, че Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че аз дуа правам, и докато аз имам сила, аз ще правам дуа, и дуа само, моля само това, че Аллах Таала да пречисти сърцата на моя джамаат и своето ръце да тегли към сърцата, и сърцата да бъдат обръщани към Аллах Таала, и от сърцата да пречисти омраза и гордостта. И аз вярвам, че това Аллах Таала ще ми приема молитва на някой време, и защото Аллах Таала не отказва моите молитви. Да, аз също моля, че ако някой човек в моя джамаат от знанието на Аллах Таала или от намерението на Аллах Таала, ако за който Аллах Таала е решил, че той
че той да не бъде праведен човек. Тогава, моя повелител, отдалечи от него, от моя джамаат, как от мен също и от моя джамаат, и дай от него място друг, който наистина да те обича и който сърце винаги да интересува за теб. И тези думи на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам така показва болката, че който може да човек истина може да търпери. Това ни накара, че ние да трябва да праваме тоба и естигфар, значи да търсиме прошка от Аллах Таала и винаги да търсиме прошка от Аллах Таала и да разкаеме от нашите грешки. Права към хората трябва да обръщаме и тези дни, които са дни на събрание, всеки един от нас трябва да прави тоба естигфар, значи да търси истинска прошка и друг шриф Аллахума салли, Аллахума барик, и също трябва да възхвали Аллах Таала и да споменава Аллах Таала не само да ни пази нашия вярата, даже в нашия вяра и в таква да напредваме. Амин. За нашия естигфар трябва да бъде чист естигфар. Нашите намази и нашите молитви трябва да бъдат истински намази, истинска молитва. Нашите грижи към човечеството само и само чисто да бъде заради Аллах Таала, заради удоволствието на Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхи вассалам, тези думи винаги трябва да бъдат пред нас. Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, обещания Месия, е казале, че докато вашия сърце с цялата скромността няма да бъде пред Аллах Таала, няма да мечтаете, няма да вярвате, че вие много молитви правите или сте сериозни в молитвите. Както месото от Курбан не отива при Аллах Таала, само намерението пристига при Аллах Таала, така също телесни руку и седждата няма никаква важността, докато вашия сърце няма да прави седжде. И престои направо това има, че с цялата скромността да престоите. И когато навеждате, да разберете, че освен Аллах Таала няма нищо. Това е мечта на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам от нас, от своя джамаат, че вие да постигнете на нивото на таква и с цялата болка Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е молиле, дано ние да получиме това ниво, който Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е желаеле от нас в наши, както заради светските мечти, които отдалечиха, да не отдалечиме от религията, ние да не бъдем от тези хора, които не изпълняват права към Аллах Таала или права на хората, и да не отдалечиме от религията, да не бъдем от тези хора. Ние да не бъдем причина, че Хазрат Масих Мауд алейхи ислам душа да получи болка от нас. Значи да получавате пълна полза от събранието и на Хазрат Масих Мауд алейхи ислам, мечтите и негови молитви трябва да печелиме ние. Всеки един Ахмади трябва да обещава и затова той трябва да труди, че ние ще увеличаваме нашия таква ниво. За пътища към таква, Коран Карим на нас каквото е училе. И това на истински момент, истински вярващ човек, който Коран ни е описвале, че какво ниво трябва да бъде, и това трябва да търсиме, и тогава трябва да бъдеме на това ниво, който Хазрат Масих Мауд алейхи ислам е мечтаеле. Коран Карим за таква в различни стихове и в различни начини много места е казале. Няколко стих аз ще ви обясна, за да всеки един човек да обръща внимание към себе си, че той какво прави и на кое ниво той стои. Аллах Таала е казале в Коран Карим:
अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फत्तकू освен мен няма никой повелител. Освен мен никой не се служава за молитва. Значи, такава е като щит пред вас, пред вашите грехове, пред вашите проблеми. Затова Аллах Таала е казале, че ако вие да правите молитва към мен, ибадат към мен, намаз към мен, както аз искам така таква ще ви спасява от греховете, ще ви извади от вашите проблеми. И затова, който грижи всичките права на Аллах Таала и величието на Аллах Таала е пред него, където трябва да има страх също от Аллах Таала. И това страха от Аллах Таала е само заради това, че да има обичта в този страх, който истинския страх и обичта трябва да има на един момин към един момент на Аллах Таала. И другите думи може да наричаме, че това означава таква. Значи един истински Ахмади трябва да труди за тези неща, за да той да върви по пътя на таквата и той да получи удоволствието на Аллах Таала. И това е целта за създаване на човека. Аллах Таала е казал в Коран Карим, че аз съм само заради това съм създал джиновете, бесовете и хората, че те да покланят на мен. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казал, че различни хора, различен характер и заради някакви слабости, заради някои желания или мечти, той решава за себе си. Ние гледаме и винаги това е закона, че човек сам решава за себе си, че той какъв ще бъде. И той мисли, че това съм решил и това е за моя успех. Но той забравя в тези желания и тези мечти, че защо Аллах Таала е създален на него. Целта за своя живот той е забравил. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че само желание и веселби на света да не бъде целта на вас. И тези, които желание, който Аллах Таала е казале, че Аллах само е създале човек и бесовете, само че да покланят на Аллах Таала и те да познаят на Аллах Таала и да разберат величието на Аллах Таала. И заради този стих, истинския начин човек може да разбере, че защо Аллах Таала е създален на него, че целта само едно е, че той да поклани на Аллах Таала и само да принадлежи на Аллах Таала. Това е самата истина, че всеки човек не може да бъде на това ниво, че човек не е то за своето желание идва и не то отива от света със своето желание. Те са създанието на Аллах Таала и който е създател на Аллах Таала, той е заради състоянието дале прекрасна прехрана и може някой човек да разбере целта на Аллах Таала или да не разбере. Но целта на създаването на човека е само заради това, че за покланието на Аллах Таала и защото всичко един ден ще свърши, освен Аллах Таала. И това е нивото, който всеки един Ахмади трябва да получи и трябва да пристигне на това ниво и трябва да труди за това. Колкото иска човек може да мисли, да планува за себе си, може колко да труди, но това е без в света ние гледаме, че в европейските държави без брой начини има, че човек как е различни технологии откриле и всичко е свързано само и с безсрамие. И човек
те такъв начин показват на телевизия или на интернет, че някои нещата, някои дела са на техни по-зле от животните. Значи разголване или и те показват, че това е Аллах Таала е казал за тях, за техното, за техните тези безсрамни дела. Аллах Таала е казал в Коран Карим: и наистина ние от джинновете и от хората сме създали само заради ада, но те не разбират. Затова те мислят, че това на думите на Аллах Таала не разбират, но техни очи има, но те са сляпи заради знамението на Аллах Таала. Те не гледат, техните уши има, но те не слушат думите на Аллах Таала. Нето в сърцата влиза духовността и нето техните уши са готови да слушат религиозни неща. И нето са техните очи са готови да обръщат внимание към тези неща, които Аллах Таала е казал, или от тези неща, които Аллах Таала е казал, че това да не вършате. Само и само са напреднали в светските желания и те са, Аллах Таала е казал, че те са като животни, даже по-зле са от животни. Те ще губят. И друго място Аллах Таала е казал: че ти не си гледал, че който само е тичале зад своите мечти и той е на своя мечта, така е пред него, че това е неговия Бог. Аллах Таала е друго място е казале: нима ти мислиш, че те разумни хора са, от тях повече са животните, даже по-зле са от животните. И това, тези стихове Аллах Таала е показале на тези хора, които ще бъдат в ада, които тичат към своето желание, своето мечти, които са хора на света. И Аллах Таала те, които Аллах Таала, който целта е показале за създаване на човека, те това са забървили и сами са мислили план за себе си и са станали по-зле от животните. И наистина Аллах Таала ще търси сметка от техните дела и те ще бъдат хвърлени в ада. И затова Аллах Таала е казал, че от тях са създадени много голям брой, че те да бъдат в ада. И не може да мислите, че недоразумение има в книгата на Аллах Таала, че джинове и хората Аллах Таала е създали за ибадат. И друга страна Аллах е казал, че от тях са създадени повече за ада. Значи, въпреки че всичко Аллах Таала е дале за напътствието, всички неща и възхвалата на Аллах Таала е първо място, и който възхвалят на Аллах Таала и украсяват на своя живот, и тези, които не украсяват своето живот и само следят на своите мечти, те ще отиват в ада. И те, които са тълкували, те са казали, че Джаханнам, който е писано, това е на техния края, не само заради селта. На
своя на крайна резултат те отдалечи са на Аллах Таала и не са вършили това, което Аллах Таала е казале, и затова те ще бъдат в ада, както аз преди малко съм казал, че безсрамни дела те са станали по-зле от животните и открито те показват безсрамни неща и порнографии, видео, касети открито продават и гледат. И когато те гледат тези хора и те са по-зле от животните са станали, със съжаление аз казвам, че някои оплаквания аз получавам, че някои нашите младежи също са не са били толкова зле, но някои такива долни неща също правят или опитват да правят. Малко да страхувате от Аллах Таала. Аллах Таала много ясно е казале, че такива хора ще бъдат в ада. А Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казале, че ако искате да бъдете с мен, тогава отдалечите от вас вашите мечти, иначе да бъдете далече от мен. Такива хора не идват в събранието, те са далече от джамаат, но ако има някой или те са слушали тези думи, или които близки са те да казват на тях, тогава трябва да поправяте на себе си. Или преди това, че система на джамаат да взема някое решение, вие сами да бъдете далече от джамаат. Затова младежите, които те също не са свързани с система на джамаата или на тех също аз ще казвам, че това да гледате филмите, това е един лош порок и тези безсрамни неща вие ще потънете и ако те ще ви действат един път само някой мръсно дело или да участвате в такива безсрамни неща, тогава е трудно да излизате от това. Хазрат Масих Мауд алейхиссалату вассалам обяснява и тълкува обширно за тези стихове, че Аллах Таала е казале, че аз съм създал от хората и от джинове само заради това, че те да бъдат в техното убежище, да бъде в ада. Аллах Таала не е създале ада, те сами са създали ада. Когато на тях каниме към рая, тогава с чисти сърца, чисти думи приемат, но тези, които мръсни хора са, заради своето гордостта, те тичат към ада. Но тези хора, които мислят на себе си като светско око, че те са разумни хора и казват, че трябва да получиме полза от света и техния резултат, техното убежище ще бъде в ада и след отвъдния живот също ще има ада за тях и в светския живот също ще има ада за тях. И светския ада е като доказателство за отвъдния живот, който ада ще бъде. И заради някакви болести, заради някакви проблеми, неспокойствие, това също е ада. И след това Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е обясниле, че да не мислите това, че някакво богатство или власт или много деца или поколението да бъде за някой човек спокойствие или той ще бъде в рая. Не, въобще не. Това спокойствие и това радост, това, което е от възнаграждението на рая, това е само това, че да бъдете живи в Аллах Таала или принадлежите на Аллах Таала.
हिर्स पैदा करके तलब और प्यास को светското желание само в сърцето слага мръсното желание и жажда към света увеличава. Тези желания човек, когато получава, негова жажда не се утоли, той даже умира и пак неговото желание всичките желания не избъдват и това е равно с светски, това е в светския живот ада и затова аз никога не искам да затова аз искам да ви обяснявам, че да не бъде тайна пред вас, че да има тези думи пред вас. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, този огън, който изгарва сърцето на човека и прави като като изгорено месо, и това е като пълна тъмнина. Истинския вярващ човек трябва да върви по пътя на таква и трябва да търси пътища за таква и на всеко едно дело той само трябва да прави заради удоволствието на Аллах Таала. В сърцето тези мечти, желание и светските идоли трябва да хвърли от сърцето и да пречисти своето сърце. Тогава ще бъде един момин, истински момин. И Аллах Таала, който ви е дал шанс за своя да поправате на себе си, трябва да поправате. Не само, че човек трябва да потъне в греховете. Малки грешки или слабости, които има, това трябва да примахнете от себе си, да пречистите на себе си. Защото малки грехове или слабости вече накара, че човек да прави голями грехове. Чрез астагфар трябва да търсите близостта на Аллах Таала и на света. Трябва да пречистите от идолите и да бъдете благодарни на Аллах Таала, че това благодарност ще ви даде удоволствието на Аллах Таала и обичта на Аллах Таала. Ще печелите в този държава и дошли сте и да гледате блага като светски начин. Много има в този държава и да правите начин, че Аллах Таала да бъде доволен от вас, не че Аллах да сърди от вас, че да използвате тези начини, защото Аллах Таала е казал, че таква е за вас уважение. Не, Аллах Таала не е казал това, че вашите пари, вашето богатство, вашия красота е за вашия таква. Аллах Таала е казал, той е най-добър пред Аллах Таала, който върши добри дела, който е муттаки от вас най-добър. Затова в нашите речи, които говорят за добрина и добрина, както трябва да правите, не правят така. Ако добрините така трябва да са правени, тогава много проблеми, които има в джамаата, само себе си ще бъдат решени или далече от джамаат. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, че колко кой търси пътища за таква, че да се бои от Аллах Таала, толкова той доближава до Аллах Таала и получава удоволствието на Аллах Таала. Значи таква е нещо много ценно. Таква е като ваксина срещу проблеми или срещу трудности. Значи преди да идват тези трудности или проблеми, вие трябва да планувате, че как трябва да припазите от тях. Пред Аллах Таала той е най-добър, който е муттаки, който е вярващ. Хазрат Масих Мауд алейхиссалам е казали, никога не гледайте като обида на своите братия, които са бедни, които и никога няма да
обиждате вашите братия, пред Аллах Таала той е добър, който е мутаки. Пак Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, че спасението не е свързано с народа или с държава или с богатството. Спасението е свързано чрез делата и трябва да печелите удоволствието на Аллах Таала. Тогава трябва вашите добри дела и напълно да бъде съвършен пример пред пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и добрите дела и съвършен начин трябва да следвате пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям и много молитви и едно друго място с много той е съветвале, даже предупреждава на джамата. Той е казале, че пред Аллах Таала този е уважаван и той е близък на Аллах Таала, който е муттаки, който е вярващ. Това, който е истински вярващ и муттаки е, Аллах Таала само ще пази на него, ще спаси на него, другите Аллах Таала ще даде наказание, те ще загинат и задължително е, че муттаки трябва да стои и неверник трябва да бъде убит или трябва да почине и само той знае, че кой е муттаки и кой не. Значи трябва да страхувате от това и бъдете внимателни, че пред Аллах Таала само този е приет, който е добър и другия е проклет пред Аллах Таала. Тези, които думите съм рецитирал пред вас на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, това са достатъчно, че един Ахмеди трябва да страхува. Тези страхове, които Хазрат Масих Мауд алейхи салам ни е обяснили, и че да бъдем спасени от тези проблеми или от трудности, тогава ние трябва да бъдем нашите дела трябва да бъдат само заради удоволствието на Аллах Таала, обичта на Аллах Таала. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казали, вършете добри дела. И второ, това е, че вашия всяка една крачка само и само да бъде напред, че да вършете добри дела. И тези добри дела, които Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, чрез Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да бъдат или да тези добри дела да вършиме, които Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям на нас ни обяснили, че неговия характер, неговите дела, Хазрат Айша разияллаху анха е казали, че това е в Корана има. Тогава обръщате внимание на Корана и Хазрат Масих Мауд алейхи салам, обещания Месия е казали, че трябва да следете живота на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, делата на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, тогава вашите дела и за изследване и чрез вашите молитви и чрез пример на Хазрат Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, Аллах Таала ще ви обича и това е Аллах Таала е решили съдба на джамаат, че те ще победят света и те ще печелят. Успеха е свързан с този джамаат. Късметли са тези хора от нас, които разбират тези думи, това важността, това основа и на своето сел да не мислят, че да печелят света или богатство, само да трудат за таква и за удоволствието на Аллах Таала. Слава на Аллах Таала, голям брой има, който прави това и винаги е правила. И това личи от техния характер и техните жертви, които те дават заради джамаата, но има много нещо, което трябва да напредвате, защото Аллах Таала от нас, Аллах Таала да даде от нас всеки един това възможност, че ние да разбереме това важността и да вървиме на пътя на таква и така да прекараме нашия живот
заради удоволствието на Аллах Таала. Аллах Таала от един муттаки как е обещале ние да взимаме част от това, от обещанието на Аллах Таала. Аллах Таала от много обещание също това е обещале, че Аллах Таала че добър резултат и успеха е само е за вярващ човек. Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че всекакви омрази, зависта, гордостта, раздори, интриги и те всички, които открити или скрити слабости и да припазите и винаги да помните, че успеха и спасение само е свързано с муттаки, както Аллах Таала е казал, че муттаки ще успее и муттаки ще бъде спасен. Затова трудете, че да бъдете муттаки, иначе да бъдете вярващи праведни хора. Това, което ние получихме шанс, че имаме събрание. Всеки един човек трябва да провери за своите слабости, за своите пороци и трябва да причисти на себе си и всекакви добрини трябва да обръщате внимание, че всекакви добрини трябва да вършете, за да ние да получаваме това резултат, който да ни даде удоволствието на Аллах Таала и успеха в живота. Не само Аллах Таала е казале като самостоятелно успеха или спасение. Аллах Таала е казале, че това джамаат, като колективен начин как ще вършат добрини и тогава Аллах Таала ще обсипва на тях като дъжд блага. Слава на Аллах Таала. Слава на Аллах Таала. Аллах Таала милостта е много върху джамаат и милостта на Аллах Таала се увеличава към джамаата. И тези обещания, които Аллах Таала е правиле с Хазрат Масих Мауд алейхи салам с обещание Месия, ние да гледаме в нашите живот тези обещания да избъдват наистина. Аллах Таала е обещале на Хазрат Масих Мауд алейхи салам, че Аллах Таала, както е обещале на всички пророците, че катабаллаху ла аглибанна ана ва русули. Аллах Таала е решиле, че аз и моите пророци ще победят. Значи победа на Ахмедият и крайна победа ще е свързана с Ахмедият и с Ислама. Но ако ние ще напредваме в таква, тогава ние в нашите животи, иншаллах Таала, ще гледаме тези успехи и тези радости. Това, което Аллах Таала е решил успеха за джамаат, ние ще гледаме с нашите очи величието на тези обещания. Да гледаме това величието на обещанието на Аллах Таала и да гледаме победата. Тогава нашите нива за таква трябва да бъдат също на високи места и успеха на джамаат и добър завършък на джамаат. Хазрат Масих Мауд алейхи салам обещание Месия е казале. Това също трябва да помните, че това е резултат е добър завършък или резултат. Аллах Таала е казале, че че Аллах Таала, делата на Аллах Таала са така, че добрите хора се познават чрез делата си. И Хазрат Масих Мауд алейхи салам е казале, че колко голями проблеми са получили пророците.
и време на пророци, колко голями земетресения имали или проблеми имало на пророци време и накрая какво има, че успеха е свързано само с пророците и те са успели за своя джамаат напредък и успеха. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е обяснили за обещанието на Аллах Таала и благите вести за джамаата. Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, че аз получавам от великия Аллах благи вести и радости и тогава моя мъка увеличава от мен, напълно увеличава от мен и моя вяра още по-силна, когато гледам успеха на джамаата, когато Аллах Таала ми показва благи вести за джамаат. След това Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е казали, аз получавам мирис, че накрая ние победа е свързана с джамаат и ние да бъдем част от това победа и това успеха. Ние трябва да вършиме добри дела и трябва да постигнем на високи нива. След това събрание, иншаллах таала, ще почне Рамазан и вие да също да използвате това месец и винаги да вашите дела да бъдат по-високи. Аллах Таала да ни даде от нас всеки един възможност, че всеки един трябва Аллах Таала да даде възможност, че той да получи от всичките беркети, които са свързани с събранието. Всичките блага, които са свързани с това събрание, ние да получиме тези молитви, които Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е правили за тези, които участват в събрание и за своя джамаат, който Хазрат Масия Мауд алейхиссалам е молили. Някои човешки неща има, че с пълно мълчание трябва да слушате цялото предаване за събранието, цялата програма и каквото има темите за духовни. Това трябва да бъде част от вас, от вашия живот. Аллах Таала да ви даде сила. Амин. И след това също искам да ви казвам, че всеки един, който е всекакъв начин, който е участвали, те трябва да бъдат съгласни с организаторите и тези, които са дежурни и те също трябва да грижат за гостите и да също така, всеки, който е дежурен или всеки, който участвали в събранието, да гледа около себе си. Аллах Таала от всеко зло да пази на вас и Аллах Таала всекакъв начин блага и беркет да даде на това събрание. Амин. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा